Здравейте, това е моето лабубо книжка. Сега страниците. Ето, много е красиво. Маничко съм излизала, ама нищо. Ето, вижте. Аз имам и такова лабубо, ама е на Кока-Кола лабубо. Те ми показаха и аз го направих. А тук е едно лабубо. Акула, някакво облечено. Това и пирографско лабубо. Това може да му се поспи. Пящо. О, това се къпи. И те имат и двете очила. От Hello Kitty. Това е най-красивото лабубо. Всички го искат. Това е Чопър лабубо. Знаете ли какво е Чопър? One Piece. От One Piece. И едно такова. Смесила съм го с двете. Това е лилаво. Мама ми ги освети такива зъбките. Това е едно лабубо, което се прави, че е на голям. Това е на Стич лабубо. Това е едно такова, което яде макарони. Суши яде. Аз имам това лабубо. А това го нямам. Мама го нарисува.